Въпреки тежките дни за българския народ с между 150 и 200 починали всеки ден от коронавирус, вие, скъпи зрители на телевизия СКАТ, не се отчаивате, защото разумът трябва да победи заразата. Това е темата, която съм избрал за нещо предаване. Разумът трябва да победи заразата. Българският народ трябва да успее да излезе от тази черна серия. В момента ние сме точно в центъра на четвъртата вълна. Ако погледнете картата и видите, че почти цяла Източна Европа е в кафяво, България е в тъмно кафяво. Мои гости днес са господин Алеко Томов, който е прекарал сравнително тежко коронавирус. Той ще разкаже много интересно за неговия случай. И също така господин Димитър Шопов, общественик, вас познат на зрителите на телевизия СКАТ, с много интересни заключения, размисли, анализи, мнения, винаги изказва господин Шопов. Направо да отиваме към темата. Господин Томов, разкажете за вашия случай. Ами, аз бях пациент близо 25 дни в Пирогов от COVID. Първо искам да кажа, че това е една много коварна болест. Независимо да ви е човек по-здрав или не, не си ви обърне внимание, просто трябва да плати една много висока цена. Значи аз карах така, съвсем леко го карах, със съвсем лека хрема, почти без симптоми, но допуснах да изтина, премествах си офиса, стоях под тенатечение и накрая, разбира се, съпругата се оказа, че е заразена, после аз разбрах, че съм заразен, но болестта се задълбочи именно поради факта, че не оцених ситуацията и мислех, че това е нарека на стинг. По-нататък нещата се задълбочиха много. В първите дни какво казвате, че станало първите? Ами просто една лека настинка, която почти не обърна внимание. Съпругата ми също имаше лека настинка, после като отиде се оказа, че е PCR теста като направи, че е COVID. И първите няколко дни? Но аз през тълните няколко дни, така се случи, си пренасях офиса, бях изпотен, стоях на течение, не си обръщах внимание, явно болестта се е задълбочила. Разбирате? И след това, когато нещата се фушиха, отидох в Пирогов и за съжаление просто не ме взеха. Въпреки, че имах поемони, въпреки, че бях зле, на 64 години съм, казаха, не съм за Пирогов. Моя колега от същия офис, той се заради, той беше на 80 години. Да. Инженер Евгений Марков, но той почина, за съжаление. От COVID? Да, от COVID бяхме на един етаж от Сасирек. Сега въпросът е сведения, че това беше между втората и третата вълна и тогава, не знам по каква причина, просто възрастните хора не ги взимаха в Пирогов. Когато ме взеха, извиках бърза помощ и госпожата там, докторката от бързата помощ, каза, нали, тук има един тежко болен, те викат, ма нали знаете, че не взимаме всички в момент. И тя каза, че съм бил веднъж тежкин пациент, ходил съм веднъж напред и чак тогава решиха да ме... А какво беше вашето състояние? Ами, сатурацията ми беше ниска, 70, едва дишах. Когато си направи скенер, 70% от дроба ми беше блокиран. 70% от белия ви дроб, да, просто да. Го е нямало вече. Няма го, да. И когато отиваш там, те слагат на кислород. Нали, обикновено е 5 литра минута. На мен ми дадоха след време 35, защото не ми помогна. И така повека-века аз се оправях. Но... Вие споделите, че първите дни не сте имали никакви симптоми. Не. След това в един ден какво се случило? Ами да ти кажа, почувствах се все по-зле и по-зле. В един момент вече просто... След като се върнах от Пирогов, три дни стоях в къщи. Те почти фатални се оказаха. Ако не бяха ме взели да мина на кислород и на терапия, значи срещу тази болест няма лечение, обаче тя може да се блокира. Като отидете в съответното лечебно заведение, значи там бият инжекции срещу съсирване на кръвта, което е една от основните причини, кортикостероиди, всичко блокират болестта, но въпросът е да отидете на време. И сега нещо друго има тук. Когато отидох, първия път ми казаха, ти не си тежък случай. Въпреки, че съм с поемони на 64 години. Моя колега на 80 години също го върнаха и той с покруса съобщил при жена си, вика, в Пирогов има геноцид към възрастните хора. Лично аз бях свидетел как върнаха две двойки възрастни хора тогава. Разбери, това не може да си го обясна. И като че ви някой нарочно, някаква вътрешна заповед имаше да не се взимат възрастните хора. Сутринта чух едно изявление на господин Борисов в Нова телевизия, който се възмути от факта, че казва, ние направихме коалиция с Валери Симеонов, а обаче той е популист, защото условието му беше 300 лева минимална пенсия. Са, къде е популизма един човек да може да живее с 300 лева? Той може ли да живее 300 лева една година? Водещите в тази телевизия
Бе, как не му зададоха този въпрос? Добре, смятате ли, че 300 лева са достатъчни за един човек? А това въобще има с заразата от коронавируса? Моля, ами ще ви кажа. Първо, когато се храниш непълноценно, пенсионер, аз също съм пенсионер вече, ти не можеш да съхрани здравето си. Значи не можеш да полагаш необходимите грижи за себе си. Как ще изкараш с 300 лева при зарази, при болести, при сметки, които хвърчат? Това е един огромен стрес. И може би това е една от причините за тази висока смъртност. Разбирате? Значи вие, дет се казва, да благодарим на Бога, сте прескочил трапа, един вид. Да, може така да се каже. А кога усетихте, че се, когато бяхте с маската кислород, кога усетихте, че се оправяте, че се оздравявате? Ами, да ви кажа, не се усеща много. Просто стресът за организма е толкова голям, че всичко става толкова бавно, че няма така демаркационна линия. Сега съм добре, сега съм зле, както при другите болести. И ще ви кажа още нещо. Там най-зле бяха някои момчета, които са спортисти, здрави, прави, които са точно като мене, не са обръщали внимание. Един е тичал на Витоша да се оправи, защото при настинка се оправил, като си смени въздуха, другия плувал. Но този вирус само се забива по-дълбоко в дроби. По никакъв начин не мива да се третира това както обикновена болест. По никакъв начин. А вие какво ще кажете на тия, които отричат даже, че въобще съществува коронавирус? Ами, просто нищо не искам да им кажа. Бих казал Бог да им е на помощ, ако ги хване в тая форма, ще го разберат какво нещо е. А вие казвате, че сте имате ли такова едно религиозно преживяване също? Ами не, ще ви кажа нещо. Значи човек се лови за сам, аз съм християнин, православен, кръстен в църква. Значи родителите ми са вярващи, но средна ръка на ви. И когато отидох, аз 5 дни не мога да се храня, можех да пия вода. Водата имаше един отвратителен вкус. Нямах сила да се храна. И бех в едно такова междинно състояние. Спругата ми отиде и така взе такъв един осветен предмет, една кърпа, която е била пред Свети Петравемон. Всеки ден през 3 дни ни снимаха дроба и питам доктора, казвам, докторе, какво става? Ми казва, няма промяна. Сега той не ми казва, че 70% от дроба ми е отишла, аз си усещах. Защото си като шаран на сухо, нали? Да. В един момент тя даде ми кърпичката и след 3 дни пак снимка, та вика, отиваш на добре. Оправя се. Да, аз не чувствам обективно, защото тя се сипията в тялото и е толкова голяма, че... И знаете, бих казал следното. Значи интелектуалната суета, която ние имаме и този рационален живот ни пречи така да се обръщаме към духовните сили. Значи България е повече от 1300 години. Велики светци е имала. И ние просто пренебрегваме тази духовна сила, която винаги може да ни помогне от тази гледна точка. Обаче в момента, в който деца вика смъртта вече чука с косата на вратата... Ами така е. И това е, знаете ли какво значи? Кажа, много е грубо и нерационално. Това е все едно да имаш сметка в една банка и да умираш от глад. Горе-долу това е ти да не знаеш, че има нещо, което може да ти помогне. Да. Но разбира се, на първо място е помощта на медицината. Значи, да. Искам още нещо да кажа, после много важно. Да, кажете. Значи, едно от желанията ми да участвам в това предаване е да окажа огромното си така възхищение и почитание на медицинските кадри, които се грижиха директно за болните. На доктор Бахаро, но най-вече на медицинските сестри. Просто казват, гледат телевизия и ви казват ценното, медицинският персонал е много претоварен. Знаете ли в какво се заключава претовареността? Представете си на Пирогов 15 стаи по 5 човека стая, 75 човек. Поне по 5 минути е манипулацията върху един човек. Значи това са 360-370 минути горе-долу са необходими за така. Това са към 6 часа. И ако са две сестри, те не могат да свършат. Значи там си тичаш из коридорите. Тичат. Ами вижте тия ковички, които ги има в хотелите, разнасят тази неща, ги има и там медицинските ми. Те дрънкаха по коридорът, все едно на стартова отсечка тичаха. Mm-hmm. Нямаха минутка време да дигнат глава, защото беше много концентрирана работа и всички бързаха. И не знам колко може да издържи човек при това напрежение. И знаете ви, сега като чувам, че взима ви по 800 лева, има хора, които са взимали по 80 хиляди, при това е 100 пъти. И дори 10 пъти да е. Значи този дисонанс, това е нещо... Невъобразимо. Значи, понеже темата на преданието е разумът трябва да победи заразата. Разумът, който аз като ви чух вас диктува, че първо в никакъв случай не трябва да гледаме на тази болест леко. Да, така. Второ, трябва при първите симптоми веднага да се търси помощ, нали, тежки симптоми. И трето, трябва да изпитваме огромно уважение към медицинските работници. Ами вижте, дори да не го изпитвате, трябва да отидете. И трябва да се молите да има медицински работници, защото чувам, че
Нали, има по две сестри на 170 човека нещо. На практика те не могат да помогнат. Разбирате ли? А знаете ли какви опасности има? Примерно слагат ви маската. Маската, там има една тубичка с вода. Ако е сипано много вода и сте взете, може буквално се удавите. Ако няма вода в тубата, може да ви се изгори носоглътката. Трябва грижи постоянни. При двама човека или трима в едно отделение и болни хора, нещата, да, опасността е много голяма. Ясно. Нека сега дадем думата господин Шопов. Вие като чухте разказ за така хубаво на господин Томов, какво ви идва в съзнанието? Еми в съзнанието ви идва да се хвана, както се казва, за думите на господин Томов, като го попитахте какво иска да каже на тези, които са против вакцинирането, че наистина не знае дали въобще може да се каже нещо на човек, който не иска да възприеме истината. Тези, които по принцип са против ваксините, някак си гледат на човешкия живот като на статистика. Тъй като те са далече от болестта, когато се разменят реплики в фейс или в публичното пространство, по телевизия и така нататък, все още като не е почукало на тяхната порта, си мисля, че това е една проста статистика, която тях няма да ги засегне, но като е статистика, аз така се сещам сега в момента да дам една статистика, която да я свържим с сегашната. Преди много години имаше един полковник, който може би се спомните за него, беше шеф на военния музей. И в едно интервю с него той сподели тогава, че Първата световна война и Балканската война в България са загинали 160 000 войника. В Първата световна война и в Балканската война 160 000. За 6 години, от 12-та до 18-та, 160 000 войника. Нека да направим една статистика и едно сравнение. Сега, ако приемем, че седмично в този пик загиват около... почиват, те не загиват също, защото да, не са на война, въпреки че е война, умират около 2000 човека седмично. Това прави 8000 месечно. 10 месеца са 80 000. Значи ние за година и половина губим повече население, отколкото сме загубили при ония ужасяващи, защото всеки един средно интелигентен, нормален човек е гледал поне кадри от Балканската война, от Първата световна война, с какви примитивни оръжия тогава се, т.е. човешкият фактор тогава е бил по-важен от пушката, както се казва, защото като гръмни веднъж и докато я заряжи и така нататък, той понася целия удар. Ние сега в мирно време сме изправени пред една страшна война. И когато господина споделя за докторите, когато някои ги плюят, когато някои разделят самите доктори на ваксери и антиваксери, т.е. на противници и така нататък, нека, ако аз не знае защо точно на българина, всъщност аз знае за себе си, защо точно на българина се случват тези най-големи беди, свързани с най-много жертви, защото за всичко това, кой каквото и да говори, най-вече са виновни нашите политици. Днес също така хванах няколко минути, омерзен, изключих телевизора от думите на един така доскоро голям политик, който каза, аз утре, като, ако взема властта, ако видите властта, още утре ще намаля цените на соките, още утре ще намаля цената на... Значи той много добре знае кой е виновен за повишаването, че този хаос се създава от политиците. Но нека тук само едно изречение да кажа във връзка с политиците, защото за мен те са най-виновни. Народа е общо взето едно дете, което се води по своите родители. А нашите родители ние сме ги приели да бъдат политиците в случая. Дали в такава система живеем? И когато някой каже, аз съм в опозиция, да му мислят тези, които управляват. Не е така. Щом е политик, независимо дали е в опозиция или не е в опозиция, той е длъжен да се грижи за държавата абсолютно по същия начин, по който се грижат и управляващи в дадения момент. Защото в противен случай ние ставаме свидетели само на едни заливания с побия от всякъде, с едни, така, за голямо съжаление, едва ли не
тези политици, които сега не са на власт, тържествуват по някакъв начин, което е много страшно и обидно. Това е нещо, което аз не мога да си представя един нормален човек, дори да ли е политик, той да злорадства заради това, че обират хора. Дали? И да се непрекъснато да се цитират статистики, непрекъснато да се обвинява този или онзи. Този политик бил сега виновен, вчера бил друг виновен, ама не. Тук, когато, например, се говори, че някой разделял властта, някой разделял хората, бих казал, ами разделя ги и за голямо съжаление това разделение се вижда навсякъде. Вижда се и в това заболяване, което... Дали ще го наречем пандемия или ще го наречем война, за мен е едно и също. Война в мирно време. Но ние днес трябва да... Тези, които пледират да се обедини нацията, тя трябва да се обедини, но в същото време и да се раздели, т.е. да се разделят престъпниците от почтенните хора. Защото това, което казва господина... Аз се стръпвам, все едно слушам Битълс на млади години. Но това е страшно. Друг е въпросът, че съвсем по друг начин е изтръпването. Но преживяването носи същата емоция, за голямо съжаление, с отрицателен знак. И ако трябва да се опираме на статистиката, сега тук може да така малко да се обърна и към телевизиите, защото в края на краищата ние всички знаем, че някои от телевизиите служат на един, на втори, на трети, на четвърти. Но, когато човек седне да чете материали, свързани с това заболяване, защото ние, ако не се опрем на науката в този момент, ако не се опрем на единството на нацията в този момент, прощавайте, значи ние ще продължим да даваме безсмислени жертви на тази пандемия. Ама той единствено на нацията няма, бе, господин Шопов. Няма единствено на нацията. Вие виждате, че на парламента, на сградата, на фронталното место, на челото, пише Съединението прави силата, като влезеш вътре в самата сграда, ами то няма никакво съединение. Тоест, този лозунг Съединението прави силата е абсолютно... Куха... Да, неважащ. Неважащ. Има още нещо обаче. Да. Като подхванахте темата за Съединението прави силата. Този лозунг, да го наречем сега, защото той вече е един кух лозунг, е бил належащ преди 100 години, когато наистина е трябвало България да се съедини. Но сега ние сме съединени, колкото сме. Това е което България сега в момента, нашите географски граници са тези. Сега за мен думата не е съединение, а е обединение. И за голямо съжаление, оня ден слушах едно изказване на един кандидат депутат, който даде пример, който е чул в телевизионно студио, т.е. пред телевизионното студио. Говорят си двама кандидати за политици, за депутати, които са от две различни формации, партии. И по време на излъчването, на предаването, едва ли не се хванали гуша за гуша. И казва, аз излизам навън и изведнъж ги виждам тези двамата кандидат-политици, защото и те били нови, седнали и си говорят за жени. И си пият кафето. И си пият кафето. Да. Изведнъж, коренна разлика. И на мен ми прави впечатление на времето, когато нямаше политически спорове, защото партията беше една. По същия начин бяха цисикари и левскари. Обикновените хора се трепят по стадионите, те играят матч и като седнат в ресторан стадиона след това, едат и пият заедно. Нашите политици в момента са това и за голямо съжаление, каквото и да си говорим. Ние трябва само на това да наблягаме най-много, че в момента ни трябва да има опозиция. Който си е направил престъпление, ще се го понесе, ако го е направил. Крайно време е вече да не се делим на големи и малки хора. Благодаря ви, така завърша първата част на нашето предаване, от която разбрахме, че всичко друго има в България, само обединение не. Очаквайте ни и във втората част.